Да, при мъжете втора. Да. Викам, значи сега ще ударим уния двамата. Или втори или трети. Двама минаха. Върши работа. След 37. Нали, знам, че не съм първи, това е. И че не съм последен. Плащай. Какво гледаме? Къде гледаме? Не знам. Кой гледаме? Втори? Номер 2. 63 км. Да. Втори ли? Тук трети с общото, втори при мъжете. Втори при мъжете, точно. Да. Ево, браво. Машина.